Учена седалката, на тази седалка. Къде е седалката? Е, на тази седалка. На тази седалка, черната, тая. Не знам. Добре, лъзгаме ли? Да, няма го мата. Те горе си говорят. Там червената ще не изкара пакта. По черното ли тръгвате? Да. Да тръгвам пари, че ме събирате евентуално. Аре, няма да събираме. Само да ме излъжите. Тръгвай, тръгвай. Да помагам ли? А, чу, чувата директ. Кого чакат?